И така, икономистът Румен Галабинов вече е тук в студиото. Здравейте, господин Здравейте. Галабинов. Между другото, да взема повод от това, че позакъсняхте и да предупредим нашите зрители. Конкретно за София трафикът е доста сериозен в момента. Да. Но въпреки това се радвам, че сте тук и ще имаме възможността да си проведем нашия разговор, който е свързан с новината, че коледни добавки за пенсионерите няма да има, каза финансовият министър Асен Василев, като ще се заложи не на еднократната помощ, а на трайното увеличение на пенсиите. Чухме преди да дойдете, ще ви преразкажа, пенсионерите от Стара Загора, от Казанлък, прощавайте, Георги Манев, колегата ни ги включи. Очаквано, те недоволстват за това, че няма да получат тази еднократна подкрепа и не вярват за трайното увеличаване на пенсиите. От чисто икономическа гледна точка обаче, смела стъпка ли е, разумна ли е наистина да се стопират еднократните помощи с идеята да се подходи трайно към разрешаването на проблема и подобряването на пенсиите като стойност? В последните два случая, ако се върнем 6 месеца назад, април тази година, предишното правителство също така в началото обяви, че няма да има великденски добавки за пенсионерите. Обаче после се прие да има. При определени условия. Допускате, че и сега може. И може би и сега ще стане така. А и то защо? Ами защото тия добавки, те не са пък кой знае какви големи суми. Нали, в рамките на 50 лева, 70 лева, това вече не е нещо, което да напълни пазарската чанта на пенсионера, като влезе в супермаркет. И да, трябва да има актуализация на пенсиите и тя ще продължи. То е ясно. И за следващата година е планирано да има такова увеличение, както и на минималната заплата, така и на минималната пенсия. Но не пречи да им се дават за Великден и за Коледа. Още повече, че в съседни на нас държави го правят. В Гърция това се прави традиции. Има ли пари обаче? Доколко всъщност държавата наистина ще спести от тези коледни добавки, за да насочи средствата някъде другаде? Или това е чисто политическо решение? Според мен е, да, повече е политическо, отколкото икономическо, тъй като тук се изнесаха данни през последните дни, че все пак изпълнението на приходната част на бюджета върви сравнително добре. Разбира се, има някои очаквания, които не се сбъднаха за планираните приходи от ДДС. Нали? Тоест, там поизостават нещата. И то най-вече 17% заради повече ДДС, каза Асен Василев пред Националното радио. Дано да е така и същата тенденция да продължи до края на година. Но аз бих бил малко по-внимателен в такива прогнози с ДДС-то. Още повече, че ако не се получи някакво голямо увеличение на цените на горивата, откъдето пак да се събира допълнително ДДС, и ако икономиката ни така или иначе влезе в някакво предрецесионно състояние, това също не би било невъзможно, то тогава трябва да сме по-предпазливи. Иначе казано, за да затворя тази тема и да минам към останалите въпроси, които исках да обсъдим с вас, доколко коледните добавки биха ощетили недобре бюджета до края на годината, с който разполагаме? Отказвате политическо решение. Да, защото все още една голяма част от планираните капиталови разходи до края на годината също са под въпрос дали ще се случат. Така че тук имаме резерв за оптимизация. Иначе казано, според вас като икономист няма да попречи по никакъв начин. Не. Не е нужно да бъдат орязвани тези добавки. Нека пенсионерите да имат възможност да си ги получат, да си изкарат добре празниците. В крайна сметка масата на българските пенсионери е най-голямата потребителска аудитория, която имаме в страната. Защо ви задавам така въпроса? През последните няколко дни и миналата седмица активно се заговори за външния ни дълг, който е гласуван в бюджета за 23-та година, гласуван и от парламента. Излязоха и данни за годишната инфлация за септември 23-та година в еврозоната 4,3%, а в Европейския съюз 4,9%. Да. Вашето мнение е, че правителството трудно ще се оправи с бюджета, защото са станали много разходите. Обяснете тази ваша теза и всъщност предпоставка за какво е. Страшно ли е, когато чуем, в крайна сметка, той е заложен този външен дълг. Да. Така ли е? Значи, темата вече е обсъдена. Веднъж парламента го е гласувал. Но на къде отиват нещата с парите в държавната хазна? Сега, значи, като ги сравним с разходите за пенсионерите, тук се понатрупаха някои други разходи, които бяха обещани заради протестите на зърнопроизводителите, заради енергетиците, също техните протести. Вероятно ще има и други такива браншови искания, така че се понатрупаха също и от тази гледна точка разходи. Комбинацията от
несигурни или недобре планирани бюджетни приходи, които ще се изпълнят, и в същото време нарастващи разходи, не е добра. Както и комбинацията между това да имаме, пак казвам, предрецесионни очаквания, в същото време трябва да увеличаваме минималната заплата, говори се за 933 лева, и в същото време, нали, да правим оттам заключение дали ще успеем да влезем в дефицита бюджетния от 3%. И то най-вече тук притеснителното е на касова основа, дали ще можем да се справим, тъй като ще ни трябват ликвидни средства. И за това се заговори и за заем, което не е невъзможно да се случи, но просто трябва да се обсъди какъв да е размера му. И това не означава, че тръгваме да говорим за потенциална финансова криза в страната? Не. Все още не. Това е решаване на ликвидността в държавния бюджет в края на годината, тъй като тогава се струпват обикновено повече разходи. Тук, разбира се, може да така се случи и нещо добро, да получим парите от плана за възстановяване и устойчивост, които са предвидени за тази година, 1,4 милиарда лева, но дали цялата сума, дали част от нея? Те първа ще видим, да. На финала сме на нашия разговор и понеже след малко ще влезем в сградата на парламента. Темата е дерогацията на Лукойл, основна тема на политическата сцена през днешния ден. Още в първия ден от ГЕРБ, на тази седмица имам предвид първия ден, от ГЕРБ свикаха спешна среща в парламента. На нея присъстват представители на партиите, които подкрепят правителството. Поканена е и премиера Денков. За срещата съобщи Борисов, между другото, и влязоха в задочен разговор с Кирил Петков, за председателят на Продължаваме промяната. Като тук спорът е дали да отпадне дерогацията, нещо, за което настояват вече за трети път от ГЕРБ. Същевременно аргумента пък на Продължаваме промяната е, че ако отпадне тази дерогация, вероятно ще скочат цените по бензиностанциите на горивата. Той самия, Кирил Петков, поиска гаранциите, аргументите на Борисов, ако те ги уверят, че няма да се вдигат рязко цените, че няма да спрат системите на Лукойл по някакъв начин заради отпадането на дерогацията, те ще подкрепят предложението на ГЕРБ. Тази среща тече. След малко Евелина Николова ще ни разкаже в аванс какво знаем до момента и дали са заявили някаква позиция преди влизане на тази среща различни представители на партиите. Вие обаче с две изречения какво мислите? Трябва ли да отпадне дерогацията? Не, аз не мисля, че ако отпадне по-рано дерогацията, ще скочат цените. Няма такова отношение към цените чак тази дерогация, тъй като и към момента Лукойл Нефтохим Бургас работи не само с руски петрол. Те работят с микс, ако мога така да кажа, от петрол. И освен това, много по-важно е какво ще е поведението на международния пазар на суровия петрол. А в това отношение Съединените американски щати, мисля, че направиха нещо много добро, направиха една сделка с Венецуела, вследствие на което Венецуела постепенно ще бъде освобождавана от някои ембаргове. Ние с кого обаче да направим сделка? Откъдето Венецуела има възможност да черпи много повече. А Венецуела е с доказани големи запаси. Така че това би следвало да успокои международния пазар и въз основа на това... глобалната картина, която да не се нагнетява... Ние тук да нямаме основания да смятаме, че ще се увеличат драстично цените. Благодаря ви, господин Галабинов. Очаквам ви отново в студиото ни. Те първа и с поглед към 24-та година и бюджета ще изникват въпроси, които ще обсъждаме с вас като икономист. Отиваме сега към Евелина Николова.